Здравейте, приятели! Господа ви благослови! Очаквайте добройни дни, качена на новата ни песен в YouTube каналът ни с моят брат Райчо Янков. Здравейте, скъпи приятели! Както каза нашия брат Боро, очаквайте най-новата ни песен в канала Радио Боро Мюзик. Бъдете благословени и правиме песента единствено и само за Господа. Така че се надяваме да ви харесва. Бъдете благословени!